Здравейте! Аз се казвам Румен и живея в Съединените Американски щати. Днес искам да направя едно ревю на една машинка. Това е машинката на Biomedis. Това е, да го наричам, електронен доктор. Значи, защо реших да направя това ревю? Приблизително по това време миналата година аз си закупих тази машинка. Това е една машинка, която излъчва електромагнитно поле, което е съвместимо с електромагнитното поле на човешкия организъм. И принципа и на работа е следния: когато един орган е болен, да предположим, неговото електромагнитно поле се променя. Машинката излъчва съответното и електромагнитно поле, което отговаря на здрав орган, то въздейства върху електромагнитното поле на болния и когато коригираме това поле, реално се извършва и лечение на самия орган. Значи машинката от приблизително година е имал. Това, което мога да кажа със сигурност е, че машинката работи и върши чудесна работа. Значи най-малкото, което е, за което може да се използва, това е като електронен болкоуспокоител и аналгин. Това е минимума, гарантирано действа. При това няма никакви вредни ефекти, каквито химията принципно създава, когато се приема. Значи за около 10 минути, след като се пусне съответната програма, болката изчезва. Това не е лечение, разбира се, това няма да реши проблемите, които имате здравословните, това просто елиминира болката и болката спира. Но това е най-малкото, което машинката прави. Значи в тази машинка принципно има може би над 3000 болести, които са въведени в самата машинка вътре и могат да бъдат групирани в вид на комплекси. След като се стартира съответния комплекс, значи ето това представлява машинката, която аз имам. Значи те имат доста модели, които се продават. Аз избрах този модел, защото е много компактен и е лесен за носене. Насякъде може да се ходи с него, така че вземах от този модел. Има и на Android модел, на таблет качен и така нататък. Но за мен това е, може би, перфектния вариант на машинката, тъй като е страшно мобилен. Това, което мога да кажа след една година експлоатация, това е, че машинката върши работа. Единственият проблем, който до някъде възниква, е свързан с това, че болестите, които са въведени в машинката, вие може да си ги програмирате самостоятелно във вид на комплекси. Но конкретно този тип медицина, това се нарича информационна медицина, в Съединените Американски щати е крайно непознато. Съответно, тук няма специалисти, доктори и така нататък, към които може да се обърне човек за съвет и помощ. При това положение, когато вие направите даден комплекс и го стартирате за дадена болест да лекува и така нататък, значи самото създаване на комплекса е страшно лесно. Много елементарно. Въпросът е следния, че обикновено, когато човек има една болест, към тази болест има, т.е. вас ви боли нещо си, но това не е едно единствено нещо. Значи с тази болест са свързани още няколко други неща, които също имат нарушение в своята функция. И когато съответният доктор, който знае за какво става дума, ви направи този комплекс от програми, тогава се въздейства върху всички органи, които участват в създаването на този дискомфорт, който вие имате. При моя случай, както се получава, тъй като аз нямам откъде да ги взема тези неща, се налага да се използва другия метод. Това е метода на пробите и грешките. Тоест, аз въвеждам само съответните програми, които мисля, че биха вършили работа. И те наистина вършат работа. Тук вече е въпрос на ефективност. Че ако доктор може да ви създаде този комплекс, той ще бъде много по-ефективен, отколкото когато на принципа на пробата и грешката се правят такива неща.
но като цяло машинката работи. Значи, специална благодарност мога да изкажа на професор Малютина. Има книжка нейна, която тя е написала. Тя е безплатна, в интернет може да се изтегли. Където най-често срещаните при хората болести са описани в тая книжка и съответно са описани комплексите от програми, които трябва да се изпълняват, за да се решат тези проблеми с тези болести. Лично аз ползвам няколко от тези комплекси и ефективността на тези комплекси е невероятна. За някои болести, които ги няма там, се налага да експериментирам, да си създавам собствени комплекси, които ефективността на лечение не е толкова висока, колкото когато е направено на специалист, но въпреки всичко определено работи и определено върши работа. Като пример мога да дам, сега е сезона на грипа, на вирусните заболявания, на настинките и така нататък. Значи това са няколко комплекса, които аз съм си направил, които са за грип, срещу остри респираторни заболявания, срещу настинка и така нататък. И даже наскоро член на моето семейство имаше проблеми, започнаха симптомите, които са характерни за тези болести в този сезон. Значи с започването, ако се започне терапия с уречето, още и в самото начало, всичко това приключва и болестта не се развива. Тоест, усещате, че започва този проблем, стартирате програмата и на следващия ден ви сте абсолютно здрав и всичко е окей. Ако се забавят нещата и примерно се изчака, докато започнат вече по-сериозните симптоми, течене на носа, кашлица, дерене в гърлото и т.н. същите програми, когато са пуснат, примерно болестта отминава за ден-два максимум, докато стандартното при това положение е някъде 5 дена до 7 дена. Така че това също гарантирано мога да кажа, че работи. Друго, което евентуално би било полезно за хората, това е, повечето от вас вече знаят, че рака се причинява от гъбичка, бактерия или нещо от този сорт, беше и кандида се казва. И по принцип, че ако това нещо, това животинче малко бъде унищожено, рака спира да съществува и този човек се оздравява. Значи в машинката има програми, аз ги прегледах, има програми, които са за унищожаване на кандидата. Слава Богу, до сега не ми се е налагало, аз не съм го ползвал, така че не мога да кажа абсолютно нищо, работи, не работи, как стоят нещата, просто нямам идея. Но самото това, че е въведено вътре, предполага, че то работи и че хора, които евентуално имат проблеми или опасения от това нещо, могат да го използват. В края на краищата принципа на работа на машинката е такъв, че когато вие имате някакъв проблем и вашия орган си е изменил енергийното поле, чрез тази машинка ние го възстановяваме и по този начин органът започва да работи нормално, т.е. той се излекува. Ако вашия орган работи нормално и има нормалното поле, което би трябвало да има, машинката излъчва абсолютно същото поле. Така че при това положение не става абсолютно никаква намеса и тенис. Тоест нищо не става. Така че при това положение да, може да се излекувате с това нещо, но в най-лошия случай поне няма да ви навреди. Нищо няма да се случи. Така че от тази гледна точка за мен машинката е хиляди пъти по-добра от какъвто и да е вариант на химията, която със сигурност има хиляди странични ефекти. Едно оправиш, три разваляш. Въобще това е по-доброто за мен. Като решение, значи това е ревю, това не е реклама. Не искам да казвам на никого да си купи тази машинка. Тя е панацеята, решава всички проблеми и така нататък. Това всеки сам ще си реши за себе си. Аз просто споделям какви са моите впечатления от използването на тази машинка. И въпросът е следния. За мен беше сравнително лесно да взема решение дали да пробвам с тази машинка или не, тъй като по професия аз съм радиоинженер. И техническата част на това как работи тази машинка на мен е много лесно ми се изясни. Много бързо го разбрах.
Изследванията са правени страшно отдавна, са започнали още някъде, ако са не лъжа, 70-те години и така нататък. Значи, самата технология на машинката е сравнително елементарна. Нищо страшно и нищо, кой знае какво ново няма в нея. Това, което е уникалното, това е изследванията, които са направени във връзка с това как определени частоти влияят върху човешкия организъм, каква взаимовръзка има помежду им и на базата на това да бъде направена всъщност софтуера, който командва тази машинка, така че да бъдат излъчвани точно определени частоти, за да може да се получи точно определен ефект. Това е уникалното. Машинката принципно не е само руска, значи знам, че има производител в Германия, който предлага подобни неща. Знам, че мисля, че във Франция също има производство на подобни машинки, но руската лично за мен беше въпрос на избор от гледна точка на цената, защото това е възможно най-ефтината машинка от тоя характер. И най-компактната, защото немския вариант той е повече предназначен. Това поне, което аз знам, той не е за индивидуално използване, той е предвиден за лечение в кабинет, много по-голям е, с доктор, който трябва да управлява и така нататък, докато това може да се използва вкъщи, в домашни условия от всеки един, който иска да го използва това нещо. Ами това е от тук нататък. Моя съвет е, значи, потърсете, ако съм ви заинтересувал, потърсете информация, интернет е пълен с информация, може да разберете за компанията Biomedis, как работи машинката, отзиви да видите за тях в интернет, тъй като работата на тази машинка се базира върху, не говоря за техническата част, пък и не е нужно хората да го разбират това нещо точно, как работи, но тъй като това се базира на китайската и тибетската медицина, на тяхното разбиране за енергийните магистрали вътре в човешкия организъм, как се разпределя енергията, енергийните точки на базата, на които между другото е създадено акупресурата и акупунктурата, които също са доказали, че вършат работа, но са по-малко ефективни от директното третирани с съответното електромагнитно поле. При това положение много е лесно, когато долу-горе си запознат, поне идеята, когато ти е ясна за енергийното функциониране на човешкия организъм, да се разбере логиката между това, че някакво си устройство излъчва нещо си и това променя твоето здраве по някакъв начин. В края на краищата достатъчно е да се замислим върху факта, че тибетската и китайската медицина са изключително стари като методи, които не са отречени и до сега, никой не ги е хвърлял в кофта да каже, не, това не работи, това работи. И тези хора с хилядолетията са имали възможността да открият, предполагам, не съм толкова запознат в тази насока, но предполагам, че емпирично са открили начина, по който влияе. Тоест, не е много сигурно дали разбират точно как влияят нещата и технически да са в състояние да обяснят точно какво се случва, но с тези хилядолетия те са открили, че когато извършваме определени действия, се получават определени резултати. И всъщност на този принцип вече със сериозното изследване на това как влияе енергийно-информационното поле върху човешкия организъм, какво е неговото поле съответно, как си влияят две полета на двама различни човека и така нататък. На базата на това вече, след като се събере информация и се разбере принципа на работа и как си влияят тези неща, там вече е лесно самото хардуерно устройство да бъде изработено, което да извършва определени функции, това е лесно. Ами това е от мене, пожелавам всичко най-добро.